3 милиарда лева от фискалния резерв и къде са парите? Този въпрос се появи още в първия ден при встъпването на новата власт. Вече бившият финансов министър обяви, че оставя на наследничката си Людмила Петкова почти 10 милиарда. Нейната проверка обаче показва значително по-малка сума. Как се стигна до това разминаване? И можем ли да говорим за неправомерни харчове? Отговорите сега от Нели Тодорова. Нели, добър ден. Добър ден. Всъщност всичко опира до това към коя дата изчисляваме размера на резерва. В рамките на всеки месец там има движения. Определени суми се вадят, за да се правят плащания, други пък постъпват като, например, от данъци. Така стигаме до драстичното разминаване. Резервът за Асен Василев е 9,9 милиарда лева, а за Людмила Петкова под 7 милиарда. И откъде идва разминаването? Всъщност от периода, към който и единия и другия проверяват въпросната сметка. Разчетите на вече бившият финансов министър са към края на март. А вицепремиера Людмила Петкова е поискала справка от БНБ към вчерашна дата. Та, въпросът е какви плащания са правени в рамките на тези 9 дни. Още вчера новата власт във финансовото министерство потвърди, че очаква от резерва да са били извадени и платени дълговете на Топлофикация София. Това са около 1,5 милиарда. Според Асен Василев, от сметката са извадени още около 1,5 милиарда за изплащането на априлските пенсии. Василев очаква в средата на април и след това в края на април в фискалния резерв да постъпят събраните пари от ДДС и други данъци, като така въпросните 3 милиарда ще бъдат компенсирани и в края на април пак ще имаме над 9 милиарда лева там. Новият финансов министър Людмила Петкова коментира за нова, че в случая не става въпрос за губещи се милиарди. Въпросът е принципен и по думите й е важно. Когато се посочва дадена сума, или да кажеш, че тя е към края на миналия месец, или да кажеш колко е имало в резерва вчера. В противен случай на нея днес би се наложило да обяснява къде е похарчила 3 милиарда лева само за един ден, ако вчера в резерва сме имали 10 милиарда, а днес под 7. Нели Тодорова с тази информация, Нели, благодаря ти. Темата